демокрация, вода, анархия, легализация на трева, криминализация на ракия, урбанизация на села, България селяния, дестинация на деца с дестинация по Русия, популация в гета с класификация немотия, надупвация на Москва, европеизация на хартия. Нацията е властта, но мафията бащиния. 13 века карнавал на официалната простотия. Бате яси шкембето и ми разправи, че в Европа бил си утопия. Полицията търси удобен момент да те опандизи. Това не е живот на Дисни, дори нон-стоп да ти го повтарят поп-артисти. Правителството пък ще те закопа в кризи. Закълни се върху Библията, нека да сме глобалисти. За теб ще е добра новина, ако Феса и Юксел наденал. Аз се мъчим да пазим равновесие между Брюксел и Кремъл. Нямам купнежа да слушам какво обяснява кележа. Викам му гледай си работата, той наблюдава строежа. Трябва да има парички за кафенци и парламент, нали? Селени по 7 дни се прата Мухамед Али. Ако случайно изучавате спонтанно самозапалване, приветствам департамента ви пред парламент. Няма и смекяр като бившия главен секретар. Народа трябва да тегли май на пловдивчани на кантар. Една държава с общ език, един народ, не с една идея. В тази държава всичко е порно. И ти и аз знаеме кои са шефове. Как ли ще изглежда парламента целия в пламъци? Искри демокрация, дадоха ми див капитализъм. Неолиберализма идва от феодализма, това поне го знам добре. Затова, братле, демокрацията поробва по всички флангове. И там, където не става с танкове, ще мине по хамбургер. Особено държави, които клекат на всеки чуш изваден чеп. Само да имаме честа да хапваме Каменбер на Батенберг и тъгуваме за КТБ патенце. А младите мразят ли политици или единствената партия, която ги интересува е тази за наркотици? От тук до там трябва да линчуваме с буздоган всеки избирател, който докарва с автобус Доган и всеки от столична управа. Как няма да им сваляте шапка, нали ви докараха до просеш като яга? Той си вкъщи да не вземеш да излезеш за вота. Все пак българи не умира да живееш живота. Да отворим досиетата, но внимавайте с прилепите от бекстейджа на конференциетата. Комплицирани възли на политическата мрежа и кърлежи по звездите на манежа. Психично болни, цинични клоуни, въоръжени с бич дресьори на екзотични животни. Кой колко захарен памук е изял е без значение, щом всяко представление е абсолютен провал. Една държава с общ език, един народ, не с една идея. В тази държава всичко е порно. И ти и аз знаеме кои са шефове. Как ли ще изглежда парламента целия в пламъци? Искри демокрация, дадоха ми див капитализъм.